в един момент волята тотално се изчерпва и ти стигаш до момента, в който пълниш торбите с храна и дори не знаеш как си изял всичко това. Ето как се справих с хранителните разстройства и омагьосаният кръг на неправилното хранене. Общо взето моята история започна от там, че аз нямах никакъв проблем с килограмите, но някак си модата или това желанието да бъда интересна и може би забелязана, започнах да се вманячавам на още доста ранна възраст, някъде след 18 годишна възраст. Започнах така доста да се вманячавам в как се храня и започнах да изключвам определени храни. Истината е, че до този период аз тренирах доста активно и никога съм нямала проблеми с теглото, с килограмите, но просто поради, може би, мода или някакви натрапчиви склонности от моя страна, започнах да водя битка с килограмите, което нямаше нужда дори от тази битка, но сега ще ви разкажа какво се случваше. Всъщност започнах да чета много книги, насочени към лечебния глад, към това определени диети и ограничаване от храна, от определени типове храна и как би повлияло на тялото ми. Все едно ще се случи нещо много магично и рязко просто ще стана много по-добра версия на себе си. Така започна моя буквално ад. Защо? Защото наистина в крайна сметка се превърна в това. Всъщност всичко започна с това, че аз просто започнах да ограничавам храна. И общо взето за мен победата беше, колкото по-малко ям, толкова по-голям победител съм аз. И дори в един момент за мен това беше мерило на моята воля. И на волята ми на това да не ям, в което в последствие прерастваше в аз го борях като мой личен успех. Нали, че аз мога да контролирам какво да приемам. И че тялото ми не може да ми казва на мен какво аз да консумирам, аз ще казвам на тялото си. И дори в един момент това нещо започна да ми дава едно удоволствие, че аз държа контрола над собственото си тяло. Това, разбира се, продължи кратко време. Защо? Защото когато дълго време започнеш да ограничаваш себе си от много ключови макронутриенти и определени групи храни тотално не присъстват в менюто ти, в един момент волята тотално се изчерпва и ти стигаш до момента, в който пълниш торбите с храна и дори не знаеш как си изял всичко това. Да, нещата прераснаха в един момент до там. От момиче, което въобще дори няма проблем с килограмите, стигнах до там, че повлияна от времето, в което живеем, от това, че всички около мен правят някакви диети, от това, че може би ще изглежда много по-интересна и впечатляваща, или пък ще получа и постигна някакъв много магичен резултат, ако се храня по определен начин. Стигнах до там, че от толкова много гладуване, тялото ми преживяваше едни тотални пикове за нужда от храна. И съответно това състояние буквално беше все едно си под някаква хипноза. Какво означава това? Означава, че дори не знаеш кога си се облякал, кога си обул обувките, как си стигнал до магазина, как си се прибрал и как си изял цяла торба пълна с храна. Съответно, всичко минаваше като на лента. Все едно бях като омагьосана и нямаше кой нямах момента, в който да размисля, да кажа, леле, това е много глупаво, леле, защо правя това? Просто тялото ти тотално рухва. Тялото ти тотално, волята ти тотално рухва, понеже ти толкова много си изпитва от твоята воля, толкова много си я държал на ръба, в един момент твоята воля се изчерпва.
Съответно, реално тогава започнаха при мен хранителните разстройства. Защото когато се случваше това, това обикновено се случваше вечер. Примерно прибирам се от работа, огладнявам страшно много, отивам до магазина, пълня си торбата с сладкиши, изяждам ги и на сутринта идваше момента на, поне при мен беше така, просто се чувствах толкова гузна и толкова провалена и толкова виновна. Защо? Защото аз не съм успяла да държа контрола, не съм успяла да изконтролирам тялото си, не съм могла да повлияя на волята си и реално рефлекса ме е победил. Реално това, от което тялото ми се нуждае, ме е победил. Истината е, че ако твърде дълго време подлагаш тялото си на тотални ограничения, и това просто е принцип. В момента аз го говоря за храната, но това е просто закономерност е. Ако ти подлагаш постоянно себе си, тялото си, мозъка си, психиката си на тотална лимитация, ограничение и изпитание на волята ти, в един момент тая воля ще се изчерпи. И в един момент ти няма да имаш абсолютно никакъв контрол над поведението си, над психиката си, над килограмите си. Това се беше случило и при мен и истината е, че това беше за мен. Просто аз не можех да се концентрирам върху нищо. Не можех да се концентрирам върху работата ми, не можех върху приятелства. Вярвате ли ми, че дори когато някоя приятелка ме поканеше да излезем да вечеряме, за мен това беше ужасно. Защо? Защото аз си мислех, сега ако като изляза с нея, аз не мога да си поръчам храна, защото вчера приядох. И днеска трябва да мина на пречистване. А тая моята приятелка, тя ми вика да вечеряме. Съответно, по-добре е да не излизам да вечеряме, защото пак може да ми се случи същото, да изпадна в тази криза и аз да не мога да изконтролирам храната си. И просто искам да ви кажа, че това в един момент не беше само хранително разстройство, то разстройваше и моите взаимоотношения. Разстройваше психиката ми, самочувствието ми, мнението ми за мен самата, за това, че не мога да се справя с една храна и за това, че аз буквално режих. За мен не беше щастливо събитие да ме поканят на рожден ден или някъде, където има храна. Просто аз не исках да има храна. Защото просто не вярвах на себе си, че ако има храна, аз мога да контролирам моето поведение и мога да се храня нормално. Искам да ви кажа, че връщам се в началото на историята. Аз съм започнала от едно момиче, което е било 55 кг, нали, на тази височина. Тоест, аз съм нямала нужда генерално от тези неща. Аз съм била повлияна от обществото, в което живея, от приятелките ми, от това, че искам да изглеждам по-добре, от това, че едва ли не, може би пък ако бъда още по-слаба, ще бъда още по-харесвана. Тоест, не е било провокирано от нужда, а е било, може би, някаква невротична реакция, но за това ще говорим в следващите видеа, защото това, което правим, не е просто избор, а има понякога доста дълбоки корени на нашето поведение. Всъщност, как се развиха нещата, връщам се на това как се развиха нещата и как аз успях да изляза от тази дупка, която наистина влошаваше значително качеството ми на живот, а това е канал, за който ще си говорим как да подобрим качеството си на живот и как да живеем наистина по-стойностно, по-осъзнато и по-щастливо. Един ден просто се събудих и не знам как, но попаднах на едно видео, в което се говореше за това: започни така, сякаш никога не си се провалял. А за мен това да преяждам с храна беше провал. За мен аз се чувствах като изключително провалена, защото не мога да седна като нормалните хора и да вечерям една нормална вечеря. За мен живота ми беше от пречистване на организма ми към преяждане. Тоест нямаше едно нормално хранене. Аз вечно се пречиствах или преяждах. И това беше като наистина омагьосен кръг, който непрестанно се въртеше. Седно бях на въртележката, на хамстера. И бях се изключително изморена от това нещо вече. И
един ден просто се бях събудила и бях видяла едно видео, което гласеше: започни така, сякаш никога не си се провалял. И не знам, нещо тогава в мен кликна и си казах, ако най-доброто, аз съм си мислила, че най-доброто за мен е, след като вчера съм се провалила, днеска да вляза в супер рестрикция. Какво да направя? Т.е. да се пречистя, т.е. обратното на предишното поведение трябва да направя. Но просто аз разбрах, че ако днес действам, така сякаш всичко е нормално. И така сякаш аз нямам проблем с килограмите, а просто обядвам. Изляза на обяд с колеги. Тогава колегите ми много ме канеха на обяд с тях. Съответно аз никога не ходех. Защото има храна, а аз се пречиствам. И си казах, какво ако днес започна така, сякаш вчера не е бил моят провал. Какво ако действам от перспектива, че аз съм здрава? Какво ако действам от перспектива, че на мен всичко ми е наред? И тогава се сещам, просто излязах на обяд с моите колеги и си бях поръчала нещо малко, разбира се, защото нали се сещате, че когато дълго време си бил в този режим на нездраво хранене, е много трудно да отидеш и да си поръчаш нормален обяд. Нали, бях си поръчала нещо малко, но нещото, което започваше да се случва, защото аз започнах да излизам с колеги, да обядваме заедно или просто да спра периодите на пречистване, а просто да се опитам да вкарам нормално хранене. Истината е, че тези пикове, неконтролируеми пикове за храна, започнаха да стават все по-рядко и все по-рядко. Тоест, когато аз започнах да давам на тялото ми това, от което то се нуждае, тогава, когато спрях да изпитвам волята си непрекъснато и да я докарвам до момент на пълно изтощение, всъщност тогава тялото ми започна да влиза в нормалния коловоз, в нормалния ред за мен. И тогава започнах да забелязвам, че примерно ако през ден аз съм имала период на преяждане, започна да се случва примерно веднъж в седмицата, после започна да се случва един път в месеца, после започна да се случва много, много, много по-рядко. И всъщност моят изход от това да преяждам и после да се пречиствам, в името на това, не знам, всъщност може би моята идея е била да накарам тялото ми постоянно да се храни с много малко количество храна. Не знам, защото никога реално не го бях обмислила какво правя, а просто карах на някакъв автопилот и тялото ми постоянно ме водеше към катастрофа, реално. И този автопилот не работеше за мен. Но истината е, че много често, когато започваме диета или някакъв много рестриктивен режим, всъщност правим нашето положение, нашето състояние много по-зле от това, от което сме започнали. Истината е, че аз вярвам в това, че един режим трябва да можеш да го приложиш за цял живот. А ако не можеш да го приложиш за цял живот, това ще ти струва изключително скъпо. И ще платиш много по-голяма цена. И ще влезеш в такива омагьосани кръгови и въртележки, от които после ще ти трябва доста време, за да се измъкнеш, ако въобще успееш да се измъкнеш. Така че, когато тръгвате да прилагате нещо в живота ви, дали ще е храна или нещо друго, се запитайте, мога ли това нещо да го вкарам в моя живот и да го поддържам и да живея с това и то да не ми носи натоварване, да не обзема живота ми, да не става като маниакалност, да не става като тотално живота ти да е окупиран от една сфера. Ако ти можеш да го вкараш в живота ти и това наистина да бъде като подобряване на живота ти, а не за вземане на живота ти, тогава това наистина работи за теб. Така че в следващите видеа всъщност ще разгледаме малко по-детайлно как
начина по който се храня сега, начина по който съм променила хранителните си навици и не само това, защото този блог ще бъде насочен изключително много и към начин на мислене, психология и въобще как да живеем живот, който е пълен с смисъл и съдържание, така че до скоро!